Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Полицията продължава разследването на пожара, който избухна на зеленчуковата борса в село Карналово. Една от основните версии е умишлен палеж. Според някои от наемателите става дума за лошо стопанисване от страна на собственика. За около 2 часа и половина пожарните екипи са успели да овладеят огъня, но щетите са за десетки хиляди левове. Изгорели са 12 клетки, 8 от които пълни с стока. Пожарът е обхванал общо 1000 квадратни метра площ. Това е третият пожар в борсата за последните 2 години. Някои от хората, чието халета са пострадали, заявиха, че ще търсят правата си по съдебен път, за да бъдат компенсирани. Към данните за разпространението на коронавируса у нас, 8140 са новите случаи на коронавирус при направени 32974 теста през последното денонощие. Положителни са над 24,6% от взетите проби. 98 са починалите за денонощие. 92% от тях не са били вакцинирани. 7677 са отчетени като излекувани. 6274 има са в болница с COVID-19, от тях 625 са в интензивни отделения. 7616 са поставените дози ваксина. На този фон Швеция отменя всички противоепидемични мерки, свързани с COVID-19, включително изискването за представяне на зелен сертификат за посещение на публични места. Българските граждани, които пътуват до Швеция, вече няма да представят свързани с COVID-19 удостоверителни документи, за да могат да влязат в страната. По информация на посолството ни в Стокхолм, считано от днес, отпадат всички ограничения, в това число изискването за представяне на зелен сертификат при влизане в Швеция на пътници от държавите членки на Европейския съюз и Шенгенското пространство. Изискването остава в сила само за трети страни. Изцяло вакцинираните в страната са над 73%. Прокуратурата призовава на разпит премиера Кирил Петков и началника на кабинета му Лена Бориславова. Поводът е срещата на премиера с главния прокурор Иван Гешев миналия петък, когато Петков е посочил имена и прякори на хора, които според него са в основата на икономическата и криминалната престъпност в страната, но срещу тях не са предприети действия за търсене на наказателна отговорност. Кирил Петков отговори, че ще отиде, но иска да зададе и въпроси по 9 конкретни теми. Сред тях аферата Мата Хари, разследванията след списъка Магницки, казусите Барселона Гейт и 8-те джуджета. Германия, Франция и Полша са единни в целта си за запазване на мира в Европа. Това заяви германският канцлер Олаф Шолц. Лидерите на трите държави от така наречената Ваймарски триъгълник се срещнаха в Берлин, за да обсъдят начините за деескалация на напрежението, породено от струпването на руски войски по границата с Украина. Шолц се завръща от Вашингтон, където разговаря по темата с американския президент Джо Байден, а френският държавен глава беше последователно в Киев и Москва. Макрон се обяви за изискващ диалог с Русия като единствен път към мира в Украина. Полският президент Анджей Дуда изрази увереност, че деескалация е възможна и също подчерта, че усилията на европейците трябва да доведат до избягване на война. Другата седмица в Киев и Москва отива и германският канцлер Олаф Шолц. Разговорите ни точно в този момент са от голямо значение, защото сме единни около една цел – запазване на мира в Европа чрез дипломация, отправяне на ясно послание и готовност за отговор в един глас. Според мен се намираме в най-трудната ситуация за НАТО и Европейския съюз от 1989 година или поне в най-трудната за Централна Европа и Европа от началото на 90-те. Трябва да намерим решение за избягване на война. Това е най-важната ни цел. Мирът и стабилността на европейския континент са нашето съкровище и наш дълг е да ги запазим. Второ, консолидация и защита на единството на европейците и съюзниците. Трето, защита на принципите, които изграждат нашата Европа през последните 30 години и най-вече запазване суверенитета на всички държави, на тяхната териториална цялост и на нашите ценности. Най-малко 14 души загинаха, 35 са ранени след свлачище в Колумбия. Инцидентът е станал в района на град Перейра след серия от
изключително дъждовни дни. Свлачището е затрупало десетки къщи. Много от техните обитатели са в неизвестност. Подобни бедствия не са рядкост в Колумбия. През 2017 година при свлачище в град Мокоа загинаха 320 души. И за финал триумф за Адел на церемонията по връчване на наградите Брит. Певицата спечели и трите най-важни отличия за албум, за изпълнител и за песен на годината. Британката неотдавна издаде албума си 30 и дебютния сингъл от него Easy On Me. Това е 12-та награда Брит, което я оставя само с една по-малко от рекордьора по отличия Роби Уилямс. С приса за най-добър автор и композитор тази година е отличен Ед Ширан, който също се завърна на сцената с нов албум. Най-добър R&B изпълнител пък е Дуа Липа. Наградите Брит тази година не бяха в категории за мъже и жени, след като на предишните певецът Сам Смит отказа да присъства, защото не се определя като представител на нито един от двата пола. Още новини ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Следващите новини са в 7.